Много ме е яка колата. Как даеш газ, удал спук от позади, 5000 евро излават месечно. Вака. Ете, ама как даеш газ, трябва до край да го дадеш. Знаеш кай излава? Оде в 23 000 обертая оде. Годишно, гледай сега. Да. Много съм бърза. Сите ме викат мене ме викат, уидела е да дойде. Додък ме мислиш на там, и аз съм на вам. Да. Бензина пълн до край, празни до край. Много съм потрошила. Пашо, мене лесно ли ме колко забравях? Ке дойдем до Скопия, маля забравих шминките. Пак се върки се назад. Пак ке дойдем до Скопия. Маля забравих по нещо за телефона. Върки се назад. Айде назад по автопато. Колко пъти съм се въркяла. А на путарината све съм била първа. И тай го питах, първа ли съм? И тай вика, имаше един пред тебе, али лево, али десно, се удари в банкента. Само с река, много му е яка колата, по-остана жив и здрав. Много му е яка колата, а ти моята чия ли си е? На патринята му викам, слушай, он вика, колко бънчиня сакаш? Да ми даеш ти на мене 20 бънчиня. Защо? Защо много заборавам. 20 пъти не може само да застанувам. После ме познават колата по звук и само ме пропускат така. Само ми мафтат. Бойне вояж и на тебе. От мама знаят колата. Шо? И аз съм освоила първата награда на Струмица. В първия круг. В формула. Болит. Увезен. Баба е го возила. Освоила съм го. Викаше се Струмица на улица. Пака победих. Ка ни дадея толка и шишиня струмкичка. Сите са пръскат. И аз не. Отнесех си го дома. Защитих. Сега колко съм се изтренирал, можем наградата голема на Монте Карло и на Монако да освоим. Мале се замисливам там как я отидам. Аз возам само, сите се загреват колите. И как возам? И гледам, пит стоп. Мале, що съм гладна, приеде ми се една питичка. Ке влезнам аз унутра, таман нещо да ги опитам. Влезнах унутра да променям гумето. Они, нашата репрезентация в формула, штрайкуве. Викам, мърсници, глупи едни, глупи простаци, штрайкувете. Един да няма първ, Александър Македонски е трет, Филип Се е втор, и аз мислях първа да бидам, а вие штрайкувате. Добро, няма проблем. И аз ке си одам в Америка. И тръгнах за Америка, тук имаше един от другия тим, Сингапуркянин ли беше, някой кой беше, и го питах, как да стигнем аз до Вашингтон? И той ме кажа, И аз му се обратих на английски. Да стигнем до Вашингтон? И човеко ме отговори на английски. Go.
И после как излезам на автопато, гол! Бех там у Вашингтон на молитвения доручек. Дал в пелта куки в овалната соба, малекъл и дех там. На доручек. Ще упав доручек направили в овалната соба. И натам они ми викат, шо, сакаш ли ти доручек и вечера? Не, само доручек. Ущедих. Не към вечера. И овална соба, като донесе овал. Чушки, чушки, чушки на вулкави. Вулкави, ГМО чушки. Ай те толкави. Мале, не можеш да ги лапнеш. Вратовете така изкривиме. Вака, една неделя сме отделя вака. Ке помисли човек, готач мачеве. Вака сме ти. Па като донесе уфовало, чушки, месо, квияр, шонкичка, морски плодове, морска праска, морска ябълка, морска помаранча, морско прасе, месо, телешко, вълна донесе. Викам, мале, вие лепке донесат ли бе? Всички се запознават с мен. Здраво, I am congressman. Congratulations to you. И там, и после сватих, защо е молитвения доручек. Знаеш ли колко са ме молили да останам? Де остани, не можем, трябва да одам, пат ме чека. Де остани, тук и спиеш. Не можем, ке ме стемне. А после с киселияка ги питах. А боновето дека са за патни трошкове? И они, И аз не ни саках да останам. Затова, що аз не ни бех за доручеко. И аз бех пратена на една тайна мисия. Тайна държавна мисия. Новата акция са вике Френкито госто Холивуд. Да. Мене ма пратия да й донесам буквето от Холивуд. Да. Затова, що на площада Скопие как я застанеш и с селфито как я направиш с телефона. В 360 степена. Сликаш, има позадина, има скулптура, чак се появи една дупкичка. Гледам, наводно, дупкичка, няма нищо. Буквето да изставяме наводно. Мене ма пратия, викат, ти си много бърза. Една по една ке и донесеш. И в нашите редове ти си най-големият буквалист, ти ке донесеш буквето. Малека, ойдех там, гледам некой на американцето, в Холивуд, гледам буквето, некой им увалил на това, на тендеро, дупли букви. 2 О и 2 Л. Ама тия не и донесех. Взима ги аз, да ги донесам тука да ги поставам. Как гледам, мале, поставиме ги на ридо. Малекичка планината наша. Не изсобира буквето. Затова, що сега нели почнава да резбат, да правят фацето на сите председатели. Те водно, дека е изрезбана. Сите председатели. От Александър Македонски на вам. И си вика, мале, как и разбуделяме. И тама нарци си фасти, дека по-малко буквички бе, Холивуд. Само тендерки разпишеме за 2. За Н и за О. Холивудно. И... Ама не ги собире. Ние ги поделиме, направих едно селфи и гледам. Мале, а затвориме и последната дупкичка. Ка са поделени Холивуд дно.
И Игор Джамбазов да дойде да каже дека са буквета.